Пирам и Тисбея. Това е легендарна вавилонска двойка, чиято любов е възпята от Овидий. Две трети от предградието Сент-Оноре, зад красив частен дом, особено забележителен сред забележителните жили в този богат квартал, са заети от просторна градина, където клонести диви кестени се извисяват над стени, високи като крепостни зидове, и ронят на пролет своите розови и бели цветове в дялани каменни вази, поставени успоредно върху две четвъртити колони, поддържащи желязна врата от времето на Луи 13. Въпреки великолепните мушката, които растат в двете вази и полюляват алените си цветове и мраморно-зелени листа, този величествен вход е затворен доста отдавна. Още откакто собствениците на къщата се ограничиха да използват само нея, овощната градина, която гледа към предградието, и градината зад желязната врата, откъдето се минаваше някога в великолепна зеленчукова градина от цял Арпан, придадена към имението. Но когато демонът на спекулацията прокара черта, т.е. улица, в края на зеленчуковата градина, а самата улица, още преди да бъде прокарана, получи име върху потъмняла желязна плочка, хората решиха, че зеленчуковата градина може да бъде продадена за строежи към новата улица и ще съперничи на голямата парижка артерия, наричана предградие Сент-Оноре. Когато се касае обаче за спекулации, човек предполага, апарата разполага. Кръстената улица умря още в люлка. Купувачът на зеленчуковата градина не можа да я продаде на желаната цена, след като я бе заплатил напълно, и в очакване на неизбежното покачване на цените, което щеше да го обезщети един ден за миналите загуби и мъртвия капитал, се задоволи да даде мястото под наем на зеленчукопроизводители срещу 500 франка годишно. Това беше половин на 100 върху вложения капитал, което не е никак много за сегашните условия, когато толкова хора влагат парите си срещу 50 на 100 и пак смятат, че получават съвсем малко от тях. Въпреки това, което вече казахме, желязната врата на градината, откъдето някога се влизаше в зеленчуковата градина, е затворена и ръждясала. Нещо повече, за да не могат недостойните градинари да оскверняват със своите просташки погледи аристократическата градина, на 6 стъпки височина по желязната ограда са заковани дъски. Вярно е, че те не са така добре съединени, да не може да се надникне през пролуките им, но този дом е скромен и не се страхува от чуждите погледи. Вместо зеле, моркови, ряпи, грях и пъпеши в зеленчуковата градина расте едра люцерна, единствен посев, който показва, че все още се сещат за това изоставено място. Една ниска вратичка към предполагаемата улица води в заграденото с зидове пространство, напуснато от наемателите поради безплодието си, и затова от 8 дни насам, вместо половин на 100, не носи вече нищо. Дивите кестени, за които споменахме, се извисяват над зида от към постройката, а между тях други разкошни цъфнали дървета промъкват жадни за въздух клони. В един ъгъл, където листата са толкова гъсти, та почти не прониква светлина, широка каменна пейка и градински столове показват, че тук е място за гости или пък самото убежище на някой обитател от големия дом, скрит в зеленината на стотина стъпки по-нататък. Изборът на тайнственото убежище се оправдава и от това, че тук няма слънце. Прохладно е дори през най-горещите летни дни, птички чуроликат, а къщата и улицата, т.е. грижите и шумът, са далеко. В една топла привечер, подарена на парижани от пролета, на каменната пейка имаше книга, слънчобран, ракоделна кошничка и батистена кърпичка с започната бродерия. А малко по-нататък, допряла око до решетъчната ограда,
Една млада жена се взираше през пролуката в познатата вече запустяла градина. Почти в същия миг вратичката към нея се затвори безшумно и един висок, едър момък с рубашка от небелено платно и кадифен каскет, но с грижливо подстригани и вчесани черни коси, мустаци и брада, които никак не подхождаха на простото му облекло, се огледа крадешком, за да се увери дали не са го видели, докато е влизал през вратичката, и тръгна с бързи стъпки към желязната ограда. Щом видя този, когото очакваше, навярно не в такъв костюм, девойката се оплаши и отдръпна назад. В това време, с присъщия на влюбените остър поглед, момъкът бе зърнал вече през пролуките бялата рокля и развяващия се син колан. Той изтича към оградата и долепи уста до един отвор. «Не се бойте, Валентин, аз съм!» Девойката се приближи. «О, господине!» започна тя. «Защо закъсняхте толкова днес? Нали знаете, че наближава време за вечеря и трябваше много дипломатичност и съобразителност, за да се отърва от мащеха си, която ме дебне, от камериерката, която ме следи, и от брат си, който ме тормози да дойде да бродира кърпичката, която сигурно не ще привърши скоро. И след като се извините за закъснението, ще ми кажете защо ви е хрумнало да се облечете в този костюм, в който без малко нямаше да ви позная». «Мила Валентин», отвърна момъкът, «вие стоите толкова високо в съзнанието ми, да не смея да ви говоря за любовта си. Макар че всеки път, когато ви видя, изпитвам нужда да ви кажа, че ви обожавам, та отзвукът от собствените ми слова да утешава сърцето ми, когато не ви виждам. А сега ви благодаря за мъмренето. То е очарователно, защото доказа, не смея да изрека, че сте ме очаквали, но поне, че сте мислили за мен. Искате да знаете защо съм закъснял и защо съм се предрешил. Ще ви кажа и надявам се, че ще ме извините. Избрах си нова професия». «Професия ли? Какво искате да кажете, Максимилиан? Толкова ли сме щастливи да се шегувате с това, което така отблизо ни засяга?» «О, пазил ме Бог да се шегувам с нещо, което е смисъл на живота ми. Но като ми дотегна да скитам и да прескачам зидове, и като се оплаших сериозно миналата вечер от думите ви, че баща ви може да ме съди и някой ден като крадец, а това би осквернило честта на френската войска изобщо, като се оплаших и от това, че хората могат да се изненадат, щом виждат постоянно из тия места, дето няма нито помен от крепост за обсаждане или укрепен пост за защитаване, да се навърта някакъв спахийски капитан, реших да стана градинар и се обляках според новата си професия». «Каква глупост!» «Напротив, смятам, че това е най-умното нещо, което съм вършил някога в живота си, защото така сме в пълна безопасност». «Изяснете се, моля ви се». «Веднага». Отидах при собственика на мястото. Договорът с бившите наематели бил изтекъл и аз сключих нов. Всичката люцерна е вече моя, Валентин. Нищо не ми пречи да си направя колиба сред сеното и да живея на 20 крачки от вас. Не си намирам място от щастие и радост. Мислили ли сте, Валентин, че тия неща могат да се платят с пари? Невъзможно, нали? И все пак цялото ни блаженство, щастието, радостта, всичко, за което бих дал 10 години от живота си, ми струва, колко мислите, 500 франка годишно, плати ми на 3 месечие. Така че, както виждате, няма от какво да се страхуваме за напред. Аз съм у дома си, мога да закрепя стълба до собствения си зид, да надничам през него, имам правото, без да се боя, че някакъв патрул може да ме безпокои, да ви кажа колко ви обичам, стига вашето достоинство да не се чувства засегнато, като чува тази дума от устата на беден работник в рубашка и каскет. Валентин въздъхна тихо от изненада и добави веднага:
Сякаш някакъв завислив облак бе закрил изведнъж слънчевия лъч, озарил сърцето й. Уви, Максимилиан, ще бъдем прекалено спокойни и щастието ще ни накара да изкусим Бога. Ще злоупотребим с безопасността си и тя ще ни погуби. Нима можете да ми кажете, мила, на мен, който, откакто ви познавам, ви доказвам всеки ден, че съм подчинил мислите и живота си на вашия живот и на вашите мисли. Какво ви вдъхва доверие в мен? Моята чест, нали? Когато ми поверихте смътния си страх, че ви тепне някаква голяма опасност, аз ви се обреках във вярност, без да искам друга награда, освен щастието да ви служа. Дал ли съм ви от тогава с дума или знак повод да се разкаете, закъдето сте ме удостоили с избора си измежду мнозината, готови да умрат за вас? Вие ми казахте, мила, че сте сгодена за господин Депине, че този брак е бил решен от баща ви, т.е. че е неотменен, защото всичко, което господин Дьовилфор пожелае, непременно се осъществява. Е, добре, аз останах в сянка, като очаквам всичко не от моята или вашата воля, а от волята на провидението, на Бога. При това вие ме обичате, Валентин, и ми казахте това. Благодаря за тази блага дума, без да ви моля да я повтаряте понякога, с нея аз забравям всичко. Това именно ви е придало дързост, Максимилиан. От това животът ми е едновременно приятен и нещастен. До толкова, че понякога се питам, кое е по-добро за мен. Мъката от някогашната строгост на мащеха ми и сляпото й предпочитание към собственото й дете или изпълненото с опасност и щастие, което изпитвам, когато ви виждам. Опасности ли, извика Максимилиан, нима можахте да изречете такава тежка и несправедлива дума? Виждали ли сте някога по-покорен роб от мен? Вие ми позволихте, Валентин, да разговарям понякога с вас, но ми забранихте да влизам в градината ви. Послушах ви. Откакто намерих възможност да се промъквам в празното място и да разговаряме през оградата, да съм толкова близо до вас и пак да не ви виждам, кажете, поискал ли съм поне веднъж да докосна роклята ви през железата? Опитал ли съм се поне веднъж да прескоча стената? Едно съвсем смешно препятствие за моите години и сила. Никога не съм ви упреквал за строгостта ви. Никога не съм изказал някакво желание. Окован съм с думата си като някогашен рицар. Признайте поне това, за да не ви сметна за несправедлива. Вярно е, отвърна Валентин и провря между две дъски крайчеца на тънкото си пръщче, до което Максимилиан долепи устни. Вярно е, че сте честен приятел. Но все пак постъпвахте така поради собствения си интерес, скъпи Максимилиан, защото знаете, че щом започне да предявява някакви искания, робът ще загуби всичко. Обещахте ми приятелство на брат, на мен, лишена от приятелства, забравена от баща си, тормозена от мащехата, утешавана само от неподвижния, ням, скован старец, който не може дори да ми стисне ръка, а може да ми говори само с едното си око и сигурно ме обича с последната топлота на своето сърце. Горчива насмешка на съдбата, която ме е превърнала във враг и жертва на по-силните от мен, а за опора и приятел ми е отредила един труп. Наистина, Максимилиан, повтарям ви, аз съм безкрайно нещастна и справо ме обичате заради самата мен, а не заради себе си. Валентин, отвърна дълбоко развълнуваният момък, не ще кажа, че обичам само вас на този свят, защото обичам сестра си и зетя, но любовта ми към тях е тиха и спокойна, съвсем различна от чувството, което изпитвам към вас. Щом помисля за вас, кръвта ми пламва, сърцето ми прелива. Но с тази сила, с този плам, с тази свръхчовешка мощ, аз ще ви обичам само до деня, до който ще ми позволите да ви служа.
Казват, че господин Франц Депине ще отсъства още една година. Колко благоприятни случаи могат да се представят в една година? Колко събития могат да ни помогнат? Така че да продължим да се надяваме. Надеждата е толкова добро и приятно нещо. А до тогава, Валентин, какво сте вие за мен, макар че ме укорявате в егоизъм? Прекрасната и студена статуя на свенлива Венера. Какво сте ми обещали в замяна на тази преданост, покорство, издържаност? Нищо. Какво сте ми дали? Съвсем малко. Говорите ми за годеника си, господин Депине, и въздишате при мисълта, че трябва един ден да му принадлежите. Нищо друго ли няма, Валентин, в душата ви? Аз ви обричам живота си. Посвещавам ви и най-лекото топтене на сърцето си, и докато аз принадлежа изцяло вам, докато си шепна, че ще умра, ако ви загубя, вие се ужасявате само от едно – от това, че ще принадлежите други му. О, Валентин, Валентин, ако бях на ваше място, ако се чувствах сигурен, че ме обичат, както вие сте уверена, че ви обичам, 100 пъти бих провряла ръка през тази железа, бих стиснал ръката на бедния Максимилиан и бих му казал: «Ваша, само ваша ще бъда, Максимилиан, на този и на онзи свят». Валентин не отговори, но Морел чу как тя въздъхна и заплака. Отзвукът у него беше незабавен. «О», извика той, «Валентин, забравете думите ми, ако с нещо са ви наранили». «Не», отвърна тя, «вие имате право, но не виждате ли, че аз съм едно безпомощно създание, изоставено от всички в една почти чужда къща, защото баща ми е почти чуж за мен, където волята ми е била сломявана цели 10 години, ден след ден, час след час, минута след минута, от желязната воля на господарите, които ме гнетят. Никой не вижда колко страдам. Не го казвам никому, освен на вас. Наглед, пред света, всички са добри. Всички са мили с мен. Всъщност всички ме ненавиждат. Хората казват: господин Дьо Вилфор е много сериозен и много строг, да не може да проявява нежност към дъщеря си. Но тя имаше поне щастието да намери в лицето на госпожа Дьо Вилфор една втора майка. Но хората се мамят. Баща ми се отнася към мен с безразличие, а мащеха ми ме мрази ужесточено зад своята вечна усмивка. Мрази ви, вас, Валентин, как може човек да ви мрази? Уви, мили приятели, отвърна Валентин, принудена съм да призная, че омразата към мен се дължи на едно почти естествено чувство. Тя обожава сина си, брат ми, Едуар. И какво от това? Какво ли? Изглежда странно да включваме в този разговор парични въпроси, но аз мисля, че омразата й идва тъкмо оттам. Тъй като тя няма свои средства, а пък аз съм богата по майка, и наследството ми ще се удвои с това, което ще получа един ден от госпожа и господин Дьо Сен-Меран, струва ми се, че тя завижда. О, да можех да й дам половината си богатство и да бъда отново в дома на господин Дьо Вилфор, дъщеря на баща си, бих го сторила още в този миг. Бедна Валентин. Да, чувствам се окована, а заедно с това и толкова слаба, да ми се струва, че тия окови са ми опора и се страхувам да ги счупя. Освен това, баща ми е човек, чието заповеди не могат безнаказано да се нарушават. Той има власт над мен. Би могъл да я има срещу вас, дори срещу краля, защото го крепи едно безукорно минало и едно почти непоклатимо обществено положение. О, Максимилиан, кълна ви се! Не се боря, защото се страхувам, че в тази борба ще погубя не само себе си, но и вас. И все пак, Валентин, прекъсна я Максимилиан, защо да се отчаиваме и да виждаме бъдещето винаги черно? Защото, мили, съдя за него по миналото. Добре,
Дори ако не съм блестяща партия от гледище на аристократически произход, аз съм свързан в много отношения с обществото, в което се движите. Времето, когато във Франция имаше две Франции, вече не съществува. Най-висшите родове от епохата на кралството се сляха с нови от дните на империята. Някогашната копиеносна аристокрация се сроди с днешната урадейна. Аз принадлежа към нея. Имам прекрасно бъдеще във войската. Радвам се на ограничено, но независимо състояние. Името на баща ми се почита в нашия край като име на един от най-почтените търговци там. Казвам нашия край Валантин, защото и вие сте почти от Марсилия. Не ми говорете за Марсилия, Максимилиан. Тази дума ми напомня веднага добрата ми майка. Оплаквания от всички ангел, който бдеше над дъщеря си при краткия си престой на земята и продължава да бди още над нея. Така поне се надявам от вечното си жилище на небето. Ох, ако горката ми майка беше жива, Максимилиан, нямаше от какво да се страхувам. Щях да й кажа, че ви обичам и тя щеше да ни защити. Уви, Валантин, отвърна Максимилиан, сигурно нямаше да ви познавам, ако беше жива, защото тогава щяхте да бъдете щастлива. А една щастлива Валантин би ме поглеждала твърде пренебрежително от своя висок пиедестал. Колко сте несправедливи вие, мили, извика Валантин. Но кажете, какво искате да ви кажа? Запита Максимилиан, като видя, че Валантин се колебае. Кажете ми, продължи девойката, дали в Марсилия имало някакъв повод за неразбирателство между вашия баща и моя? Не, доколкото знае, отвърна Максимилиан. Има само едно нещо. Баща ви беше прекалено предан привърженик на бурбоните, а баща ми беше предан на императора. Това е, доколкото мога да предположа, единственото възможно разногласие между тях. Но защо ми задавате този въпрос, Валантин? Ще ви кажа веднага, продължи девойката, защото трябва да знаете всичко. Когато съобщиха във вестника за награждаването ви с орден на почетния легион, всички бяхме при дядо ми, господин Нуартие. Там беше и господин Данглар, нали го знаете, банкерът, чието коне щяха без малко да пребият завчера майка ми и брат ми. Аз четях на глас вестника на дядо, а господата разговаряха за женитбата на госпожица Данглар. Когато стигнах до съобщението за вас, което бях вече прочела, защото вие ми бяхте казали сутринта добрата вест, когато стигнах, повтарям, до съобщението за вас, бях много щастлива, но и треперех малко, че ще трябва да изрека на глас името ви и сигурно щях да го пропусна, ако не се страхувах, че замълчаването ми ще се изтълкува зле, затова събрах всичката си смелост и го прочетах. Мила Валантин, щом чу името ви, баща ми се обърна. Аз бях така убедена, вижте колко съм безумна, че всички ще бъдат поразени, като го чуят, да ми се стори, че баща ми и дори господин Данглар, за него положително се мамех, трепнаха веднага. Морел ли, каза баща ми, я чакайте, и се намръщи. Да не е някой от марсилските мореловци, от яростните бонапартисти, които ни направиха толкова пакости през 1815. Да, отвърна господин Данглар, мисля дори, че е синът на бившия корабостроител. Така ли, промълви Максимилиан, а какво отговори баща ви, Валантин? О, нещо страшно, което не смея да повторя. Кажете все пак, отвърна усмихнато Максимилиан. Техният император, продължи баща ми като смръщи вежди, умееше да поставя на място всички тия фанатици. Наричаше ги пушечно месо. Единственото име, което заслужават. С радост виждам, че новото правителство възстановява този спасителен принцип.
Дори ако само за това задържа Алжир, ще го поздравя, при все, че ни струва малко скъпо. Тази политика е наистина доста жестока, каза Максимилиан. Но не се изчервявайте, мила, от думите на господин Дьо Вилфор. Баща ми не отстъпваше ни най-малко в това отношение на вашия и повтаряше непрестанно. Защо императорът, който извърши толкова прекрасни неща, не създаде полк от съдии и адвокати и не го изпрати на първа линия? Виждате ли, мила, всички партии са еднакви по ярките си изрази и добри намерения. Но какво каза господин Данглар при това избухване на кралския прокурор? О, той се засмя с присъщия си коварен и жесток смях. След това и двамата станаха и си отидаха. Едва тогава забелязах колко много беше развълнуван милият ми дядо. Както знаете, Максимилиан, само аз мога да отгатвам вълненията на нещастния парализиран. Предположих, че разговорът, воден пред него, никой вече не обръща внимание на горкия дядо, му бе направил дълбоко впечатление, защото се бяха изказали зле за неговия император, към когото дядо ми, както изглежда, е бил дълбоко привързан. Той е наистина един от най-известните хора от времето на империята, каза Максимилиан. Бил е сенатор и, както знаете или може би не знаете, е участвал във всички бонапартийски заговори срещу реставрацията. Да, чувам понякога да се шушукат неща, които ми се струват съвсем странни. Дядото бонапартист, бащата роялист, какво може да се очаква? Както и да е, аз се обърнах към него. Той посочи с очи вестника. Какво има, дядо? Попитах. Доволен ли сте? Той кимна утвърдително. От думите на баща ми ли? Продължих. Направи знак, че не. От това, което каза господин Данглар, пак направи знак, че не. Или защото господин Морел, не посмях да кажа Максимилиан, е награден с ордена на почетния легион, той кимна утвърдително. Бихте ли повярвал, Максимилиан? Беше доволен, че сте кавалер на почетния легион, макар че не ви познава. Може да е глупост от негова страна, защото е започнал да се вдетинява, но още повече го обикнах заради това, да. Чудно, помисли гласно Максимилиан. Баща ви ме мрази, а дядо ви, напротив, странно нещо са тия партийни симпатии и антипатии. Шш, промълви изведнъж Валентин. Скрийте се, бягайте, някой идва насам. Максимилиан грабна една лопата и започна да прекопава безжалостно люцерната. Госпожице, госпожице, извика един глас зад дърветата. Госпожа Дьо Вилфор ви търси навсякъде и ви вика в салона. Имате гости. Гости ли? Очуди се Валентин. Кой е дошъл? Някаква важна особа, струва ми се. Господин граф Дьо Монте Кристо. Идвам, извика Валентин. Това име сепна от другата страна на желязната ограда човека, с когото Валентин се сбогуваше при всяка среща, само с едно отправено други му идвам. Я гледай, каза си Максимилиан, като се облегна замислено на лопатата. Откъде ли пък граф Дьо Монте Кристо познава господин Дьо Вилфор?